Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с новото предаване на БНТ 1 България в 60 минути. Предаване, което се роди, за да показва историите около нас. Историите и животът в цялата му пъстрота, такива каквито са. И защото той ни предлага не само трудности и препятствия, но ни предлага и наслада и приятни неща. Сряда е, 9 септември. Ден, в който България празнуваше и прославяше, и ден, който България в последствие преосмисли. Ние ще ви го покажем такъв какъвто е. Екипите ни в цялата страна са мобилизирани, знаете това от вчера, и обединени в обща цел. Търсене на хубавото, градивното, любопитното, нестандартното. Виждате точките, в които и в момента работят нашите хора. Неуморните ни репортери и кореспонденти. Следващите 60 минути ще има включвания от Варна, Русе, Пловдив, Девин. Ще погледнем тематично и към Бузлуджа. Ще се разходим и до Пещера и ще стигнем чак до Ичера. Ярчар. Правилно го казах. Така че останете с нас. И ето част от нашите репортери. Това са храбрите ни войни, виждате ги, които в студ и пек са на своя пост. Нали така? Нивелина Няголова предава от Варна. Представи се, моля. Здравей, Мариана! Днес ще ви покажем един от символите на Варна. Спаруховия мост стана на 44 години и ще ви разкажем някои интересни и пикантни подробности около построяването и неговото откриване. Но преди всичко ще обърнем внимание на факта, че вече е крайно наложително да се завърши цялостния ремонт на Спаруховия мост, а не както се правеше до сега на парче. Колко опасно може да бъде, ако това се отлага във времето, ще ви разкажем след малко. Нивелине, вчера от Варна предаваше Силвия. Кажи и твоите две думи от теб за теб. Защото за първи път си в това амплоа, иначе зрителите, разбира се, те познават от екрана на БНТ, а и от други телевизии. Всъщност, телевизията е част от моето професионално ежедневие през последните 16 години и най-много това, което обичам в моята професия, е, че всеки ден има ново предизвикателство. Това ново предаване е поредното ново предизвикателство към мен. Затова с удоволствие се включвам в екипа и ще се виждаме от време на време в ефир. За радост на всички нас. Калчо Петков, рапортувай от Русе, моля. Здравей, Мариана! Днес от Русе ще се разходим по хълмовете на времето. Ще направим лек преглед на печата след 9 септември 1944 година, за да видим дали пресата с фотографска точност е запечатала събитията, такива каквито са били или такива каквито е трябвало да ни бъдат показани. Ще разберете, ако останете с нас. Само ще ви загадна, че ще започнем от затвора. Охо, сериозна работа. Галена Паскова предава и днес от Пловдив. Галена... Добър ден, Мариана. Аз се включвам откъде? От брега на река Марица, за да ви покажем и да ви поканим, ако имате желание, да се включите в доброволното почистване на реката. Разбира се, за да ни е чисто, за да ни е хубаво и за да е чист животът ни, всичко трябва да правим така, че природата да бъде опазена. Искам да ви кажа, че и в момента тук се включват млади хора, но за това след минути. Защото пък колегата Николай Райшинов ще ви отведе в Пещера. Това ще стане, разбира се, малко по-късно в предаването, за да си припомним времето, когато се записвахме и стояхме на опашката, за да си купим лек автомобил, а пък ако и цвета беше по нас вкус, щастието беше пълно. Предполагам, помните всички това. Пещера, 40 автомобила от времето на социализма, но всичко това след минути, Мариана. Да, Галена, както казах, ще има включване и от други райони на страната. От пожара край Девин след секунди ще включим и Величка Петкова. И така започваме с включване от Девин, където в гориста местност при пожар, гори пожар, огънят обхвана около 1500 декара Борова гора и пасища. И в момента продължава, за съжаление, да гори огъня и потушаването на огнищата. Величка Петкова, както казах, предава на живо. Здравей, Величка!
Здравейте, ние се намираме точно в тази гориста местност, до която най-напред искам да кажа, се стига при изключително големи премеждия. Ние имахме такива по пътя, защото в този район движението става единствено и само по черни горски пътища. Вече може би виждате какво е наречена изцяла площ, откъдето точно е тръгнала огнената стихия вчера около обяд. Това е изоставена селскостопанска площ и тя тук е станало запалването, а заради вятъра и сухите треви огънят изключително бързо се е пренесъл в следващата гориста местност, която виждате. Сега операторът може би вече ви показва и един пушек в много в далечината. Това всъщност е част от едно от незагасените огнища в периметъра на пожара. Периметъра на пожара, бих искала да кажа, че обхвана около 2000 декара площ. Става въпрос за горски площи и голистна гора, селскостопански площи, които са изоставени от своите стопани. Затова и тревите са изключително високи. Те са много сухи и затова много бързо се е разпространил огънят. Огнеборците, доброволците, горските служители, които тук на терена са повече от 80, са пристигнали още вчера, веднага след подаването на сигнала и са започнали да локализират пожара. В крайна сметка, късно с нощи цялата площ, която той е обхванал, е локализирана, като вътре продължават все още да горят съвсем по-малки огнища, които и днес продължаваха да се гасят с служителите, пожарникарите и горските служители. Това, което още искам да добавя, е, че заради непристъпния терен, тук движението на пожарните автомобили е много затруднено. Затова само 2-3 противопожарни автомобила са се изкачили до тук и те през цялото време превозваха вода, от която се пълнеха пръскачки, с които хората на място да продължат да гасят. Гаси се на ръка, гаси се с стопалки, с лопати, за да може да се загаси всяко по-малко огнище. Според шефа на службата за пожарна безопасност и защита на населението Симеон Църволанов, с който разговарях преди известно време, ако не успеят тази вечер да погасят всички малки локални огнища, гасенето на пожара ще продължи и утре. Само трябва да добавя, че това е най-големия пожар в Смолянска област до момента, а пожароопасност Опасният сезон за нашия регион те първа предстои. Това е от тук, колеги. Благодаря ти, Величка. Величка Петкова предава на живо от мястото край Девин, където гори сериозен пожар. Трудно достъпно е мястото. Разбрахме от нейното пряко включване. Много трудно се борят пожарникарите с преодоляването на огъня. Стихията и човека срещу стихията. За съжаление, обаче понякога стихията тръгва от човешка ръка и от човешка намеса. Затова властите предупреждават да обърнем внимание на сериозната опасност от пожари по това време на годината. Всеки от нас носи чисто човешка отговорност. Горещото и сухо време сериозно повишава опасността, както и вятърът. В източните райони продължава да духа умерено от северо-исток. Много голям е рискът от пожари и в областите в оранжево на картата, а червеното е знак за най-високата екстремна степен на опасност. Пожарите, пламнали там, са много трудни за овладяване. Според синоптиците, времето ще остане без промяна, поне до края на седмицата, включително почивните дни, което означава горещо. Пълна прогноза за времето от Влади Ковачев веднага след края на предаването. И сега към Пловдив, където в този час доброволци почистват бреговете на коритото и коритото на река Марица. Припомням, че това е много важно, защото в случай на обилни валежи, сериозните наводнения с големи щети стават именно заради непочистените речни корита на много места в страната. Идеята на организаторите в този случай е в опазването на градската среда да бъдат ангажирани и самите жители, които се предполага, че би трябвало да имат отношение към средата, която ги заобикаля. Галена Паскова заедно с доброволците. Галена, докъде стигна това почистване?
Здравей отново, Мариана. Ами ето докъде стигна това почистване. Те са може би от над час вече тук. Представителите на сдружение Бъди активен, на туристическо дружество Едълвайс и на водолазен клуб Пловдив. За съжаление, това не е захвалене, че има толкова много отпадъци събрани. И всъщност още по-така неприятната новина е, че всичко това, което виждаме ние като събрани отпадъци, това е пластмаса. Знаете, пластмасата, която трови не само нас, трови и животинския свят, който е не само в реките. Знаете и, че това е проблем и на моретата, и на океаните. Но сега ми е много приятно да ви представя един от така организаторите, Руми Киризиева от сдружение Бъди активен. Руми, видяхме, че и малки деца дойдоха, питаха може ли да се включим, дадохте им ръкавици и тръгнаха на лов за отпадъци. За съжаление има много. Това ежегодно събитие ли е, което ви организирате? Здравейте! Събитието всъщност е 12-то поред за това лято, като е част от нашата инициатива Място България. Да разбирам, 12-то поред събитие означава, че нещо много буклук ли хвърляме? За жалост означава точно това, че всъщност толкова много буклук хвърляме, че буквално реките преливат от отпадъци, не само реките, всъщност и моретата са доста замърсени, по същото има много отпадъци, всички ние виждаме всеки ден по улицата какво се случва. Сега Мариана Викилската от студиото София спомена и беше абсолютно права, че трябва да бъде почистен не само брега, но и коритото. Най-често в коритото се виждат паднали дървета. Тук обаче имаме проблем с почистването, доколкото разбирам, община Пловдив не може да смогне, може би малко със специалистите, които трябва да се занимават с това, но това затруднява ли ви в момента тези храсталаци? Ами, храстите в момента се оказаха малко проблем, тъй като е по-трудно хората да стигнат до самите отпадъци, но в момента, както се вижда, и с лодки плуват по реката, вадат огромно количество отпадъци от реката и около остров водата. Добре, нека да се приближим съответно към самата вода. Няколко пъти ме предупредиха колегите да внимавам да не падна. Мисля, че обаче ако падна, извинявайте, развалих ви кадъра, но много неприятна гледка. Здравейте, как сте там долу? Чистички. Вие сте добре, но много, много отпадъци. Има си. А коя поред обиколка е това? Виждам още две канута надолу. Ние напълнихме до сега два такива чувала и сега от течението още... Два чувала сте напълнили за доста малко време, което е доста неприятно. Два чувала за 10 минути. Помним, имаше една хубава българска приказка с ливи за смет. Имаме още един представител. Изгубих. Къде беше Герга? Къде сте, Гергана? Здравейте. Голям ентусиазъм. Виждам, хората се разпръснаха по бреговете, т.е. по брега на Марица. Да, имаме хора тук от Южния бряг. Имаме и хора в самото корито, които са от туристическо дружество Едълвайс, от водния клуб, които са наши партньори. Добре, всъщност, това, Гери, това е самия остров Адата, нали така? Аз като един непрофесионалист ви попитах, извинявайте, какво е това въже, оказа се какво... Зелена. Това нещо се нарича тролей, по който тролей... Секунда само, Мариана, слушам те. Извинявайте, че ви прекъснах, но много сте се разгорещили и докато ме чувате, че искам да попитам нещо. Сега е момента, кажете колко време ще продължи това почистване, защото аз съм сигурна, че пловдивчани са будни хора и ще дойдат още хора да се присъединят към вас, гледайки ни сега в ефира на БНТ1. И после си продължете за тролея, защото беше много интересно. Точно така. Точно така. Аз по тролея, признавам си, няма да се спусна, въпреки че е много интересно. Страха ми е по-голям. Но мога да успокоя всички, които сега няма да имат време да дойдат, защото това почистване ще продължи до тази вечер. Утре има друго. Къде ще бъде, Герито? Утрешното почистване и за тролея да обясним. Да продължа за тролея. Тролея ще послужи за това събраните отпадъци от самия остров Адата да бъдат прехвърлени тук на брега, откъдето да бъдат. Има специална цел. Утре къде ще продължите? Продължаваме на Розариума от 18 часа, също с партньорската организация Екатерина Каравелова. Ще направим отново едно почистване на района там и приветстваме всички желащи да се включат. Чудесно, нека така да ги поканим. Дами, благодаря ви и ви желая наистина
повече и повече доброволци. Като споменахме Мариана Острова дата, да кажем, че всъщност историята с колело има за това с господин Палейков, ако обичате да не паднете. Самия остров има смесена собственост. Преди така няколко години имаше идея тук да се провеждат събития, но и частна собственост, и общинска, така че съдбата му е наясна, но съдбата му е в момента да бъде почистен. Това е най-важното. Виждате, че доброволците са тук, така че Мариана утре, който иска да се включи, може да заповяда в Пловдив на парк Розари. Галена, аз съм оптимист, така че смятам, че и днес ще дойдат хора. Кажи точно къде се намирате, някакъв ориентир, по който пловдивчани могат да се ориентират и 10 души да дойдат, пак е добре. Мястото е много лесно, всеки може да бъде намерен, т.е. да бъде намерено мястото. Ние сме на булевард Марица, булевард Марица юг, в близост до един от големите хипермаркети, в близост до острова Дата, така че само желание трябва. Всеки може да ни намери. Оставаме тук ние, момчета, безаварийно да ви е. Това е Мариана. Благодаря. Много всеки е добре дошъл. Благодаря. Много се радвам, че видяхме тази благородна инициатива. Никой не е длъжен да го прави, разбира се. Това, което всеки е длъжен като човек с отговорност и със съвест, е да не хвърля и да не замърсява. А пък инициативи като тази не се правят, за да съберем целия буклук и да изчистим всичко. Те се правят, за да възпитаме един друг, да възпитаме себе си и най-вече да възпитаме нашите деца и следващото поколение да се държат по един по-различен, достоен начин. И сега към Варна. Какво се сещате, когато някой ви каже Варна? Море, естествено. Аспаруховия мост, естествено. Галата, естествено. Днес ще отидем и на двете места, защото Аспаруховия мост става на 44 години. А той наистина е един от символите на града. Аспаруховия мост свързва Северното и Южното Черноморие. Той е единствената връзка на кварталите Аспарухово и Галата с самия град Варна. Ремонтите на Аспаруховия мост започнаха през 2016, но най-важните от тях все още не са направени. Нивелина Няголова е на моста и ще ни разкаже всичко интересно. Здравей отново, Нивелина! Здравей отново, Мариана. Ние се намираме на Аспаруховия мост на едно много важно място. Точно на границата между ремонтираната част и тази част, която не е ремонтирана. Вие сами може да видите каква е разликата, най-малкото между мантинелите, но всъщност най-важните неща, които трябва да бъдат ремонтирани на този мост, са преди всичко фугите. Освен това, колоните, които държат самия мост. Ето тук можем да ви покажем как изглежда една ремонтирана фуга. Всъщност фугата е изключително важна, защото тя обира температурното разширение и свиване на самия бетон, на самия Аспарухов мост, и те са изключително важни. А точно на върха на моста, който се вижда зад мен, всъщност там фугите не са ремонтирани от 44 години. Иначе самият Аспарухов мост е бил построен за 3 години, бил е открит официално през 1976 година, лично от Тодор Живков. И първите автомобили, които са минали по него, разбира се, са били правителствените чайки. Само да ви кажа, че за да бъде изпробвана и тествана здравината на моста, целият мост е бил натоварен с тежкотоварни автомобили, пълни догоре с най-различни товари. Очевидци разказват, че някои от шофьорите на камионите са били толкова оплашени и не са вярвали, че моста ще издържи, че в момента, в който са паркирали, спрели камиона, са излезли от карусериите и са избягали. Естествено, моста не е паднал, както се вижда. Той продължава да стои изправен и до ден днешен. Освен, че е много важна транспортна връзка между Северното и Южното Черноморие, Аспаруховия мост се ползва и от любителите на екстремните спортове, силните усещания, защото височината му е 52 метра в най-високата част и там се провеждат скокове с бънджи. Иначе дължината е 2050 метра. Казвам ви от... Качвала ли си от Аспаруховия мост? Не, аз съм страхлива. Имам страх от Знам, знам. Просто не мога да се кача на парапета, за да скоча. Дължината му е 2050 метра и се минава за около 3-4 минути, ако се кара с ограничение от 50 км в час. Разбира се, може и за по-кратко време. Но ремонтът е много важен. Цялостният ремонт да бъде завършен. Затова колко е важен този ремонт и какво трябва да бъде ремонтирано, сега ще ни каже инженер Добрев. Здравейте! Вие сте участвали в построяването на моста, знаете от А до Я всичко, каквото се е случило. Кажете ни, кое е най-важното да бъде ремонтирано? Ами съоръжението след 2000-та година са правени само частични ремонтни на тази естакадна част, но в основната част на Аспарухов мост, който е пред нас,
Не е правено никаква ревизия, не е правено никакво пребойдисване на металната конструкция, която е подложена на силно корозионната морска среда, както не са правени ревизии на болтовите връзки, които са 76 000 на брой, високоякостни болтове на металната конструкция. Фугите на металната конструкция отдавна са за смяна и от една година се говори за тая аварирала фуга, която в момента прави големите проблеми на трафика тук и ще се ремонтира, но оригиналната фуга е с много драстични параметри и е произведена в чужбина и едва ли ще се случи в скоро време да се поръча фугата, за да бъде подменена. Доколко е опасно, ако се отлага във времето ремонта? Всяко съоръжение, за да ти служи достойно, Аспарухов мост е една комуникационна връзка, която свързва Североизточна България с че даже и Северна България с цялата южна част на страната ни. Основна комуникационна връзка и при наличието на други връзки няма обиколни пътища, няма околовръстни маршрути, по който се преодолее водния път между... Тоест много спешно трябва да се направи ремонта. Изключително важно е отговорните фактори в АПИ и в държавата да погледнат много сериозно към този въпрос, защото със всеки изминат ден необръщането на внимание и недефектоването на цялата конструкция и на всички принадлежащи съоръжения води само до едни много тежки последици. Добре, аз много ви благодаря за това, че ни разказахте, за това кои са най-важните неща, които трябва да бъдат отремонтирани. Знам, че има много неща, които още да разкажем за Аспаруховия мост. Най-важното, което трябва да кажем е, че преди няколко часа тук се извършваше лек частичен ремонт на една от фугите, която се намира на върха на моста и това предизвика огромно задръстване. Задръстванията тук със затварянето на моста за ремонт наистина са големи. Това е единствената, както вече казахме, транспортна връзка. Ние в Аспарухово, казвам ние, защото аз също живея в Аспарухово. Всяка сутрин, когато се събудим, отправяме молитва да сме здрави, да имаме успешен ден и дано да няма катастрофа на Аспаруховия мост, защото това означава, че ще закъснеем за работа и няма откъде другаде да стигнем до нашите работни места. А иначе, само искам да ви кажа, че мостът наистина е много наложителен и самите жители на квартала Аспарухово разбират това. Затова този петък в 18:30, точно тук, където се намираме ние, жителите на квартала Аспарухово ще се съберат на протест с искане спешно да се завърши цялостния ремонт на Аспаруховия мост. Благодаря ти, Нивелина. Пожелавам ви това, защото тази транспортна връзка наистина е важна. Освен това, безопасността на това съоръжение е много важно, след като стотици хиляди хора минават на ден в двете посоки. Прехвърляме се сега в Русе. Две жени, директори на детски ясли в града, са единствените доброволци с медицинско образование, които се престрашиха да влязат в огнището на COVID-19, дома за стари хора Възраждане. Аглая Серафимова и Янка Янчева помагаха в продължение на две седмици там, а Венета Николова ни среща с тях. Аглая и Янка едва ли са подозирали, че ще ги нарекат герои и не се смятат за такива. Решението им да влязат в социалното заведение и да помагат на заразените с коронавирус дошло спонтанно след призива на общината за набиране на доброволци. Чувствахме се така добре подготвени, понеже работим като директорки на ясли. Това нещо, това беше една голяма школа за нас. Обгрижването на възрастните хора... Според мен това са нашите родители и ние трябва, ние сме длъжни да й помогнем. Ако отидем в един лекарски кабинет, ние да сме болни, нашите семейства и не намерим медицинските работници, как бихме се почувствали? В разгара на кризата с разпространението на коронавируса в социалното заведение, част от персонала напусна и от общината се обърнаха за помощ към всички медици и здравни специалисти. Направих 3 срещи с здравни специалисти, общо над 100 човека, дипломирани здравни специалисти. Говорих по един час
като се опитвах да мотивирам от тези 100 човека един човек да влезе и трябва да ви кажа, че срещнах наведени глави. Затова от общината били принудени да се обърнат към работещите в детските ясли. И вместо един се отзовали двама доброволци, Аглая и Янка, които вместо на семействата си посвещават две седмици на непознатите обитатели на дома. Подобни хора като тях трябва да се познават от обществеността, хората трябва да ги познават и трябва да се отнасяме и с уважение към това, което те са свършили. Двете доброволки денонощно в продължение на 14 дни са полагали медицински грижи за възрастните хора. Признават, че в началото им е било трудно. Първите 24 часа беше най-трудният период, докато се адаптираме към самата обстановка. Освен с професионалната си помощ, двете доброволки са подкрепили възрастните хора и с добра дума и човешко отношение. Аглая беше редовно с нас, тя дори спеше там. Много добре се отнасяше, редовно температурите, ако има някои проблеми, тя ги споделяше. Най-вече търсиха контакта, не толкова медицинското обслужване, толкова време са били затворени. Бяха разкошни и те се държаха с нас разкошно. Аглая и Янка напускат социалното заведение здрави с отрицателни тестове. Казват, че са се опазили, защото стриктно са спазвали дистанция, дезинфекция и са носили предпазни маски. Аз съм Мариана Векилска. Вие гледате България в 60 минути. Едно предаване, създадено от нас за вас. Целта ни е да ви покажем, освен хубавата страна на живота, също тази, която вълнува вас. Така че бъдете активни във Facebook страницата ни. България в 60 минути. Влезте там, разгледайте. Да не се фука много, още няма кой знае какво да се види в интерес на истината, но чакаме вие да оставите своя отпечатък. Точно за това ви каним. Заповядайте, елате, пишете, предлагайте, публикувайте снимки и селфита. Без обиди, моля. Ние ще ви чуем и видим историите около нас. А ето къде още ще ви отведем днес. В музей за стари соцавтомобили. На среща с доброволец-реставратор. И на изложба в стари пловдивски къщи. Сега към връх Бузлуджа. Започва възстановяването на мозаичните пана на паметника там. Конструкцията е сложна, мястото е трудно достъпно, но емблематично за няколко поколения. Затова и Бузлуджа има сериозна популярност, много класации за архитектура, фотография и археология. Фондация Гети отчита това и финансира реставрацията на мозайките. А Деси Петкова разказва за спасителния план на Бузлуджа. Идеите за възстановяване на паметникът на връх Бузлуджа левитират в архитектурните среди от години. До 2015 година, когато с тази задача се нагърбва архитект Дора Иванова, като създава фондацията проект Бузлуджа с основна цел опазването на паметника и превръщането му в функциониращ паметник на културата. Смятам, че сградата е част от историята на България и въпреки, че различни групи охарактеризират този период по различен начин, смятам, че историята трябва да се помни и да можем да погледнем от различните гледни точки. Да можем да водим спокоен диалог и да представим на следващите поколения какво е било. И да дадем възможността именно на нашите деца сами да преценят и да видят, да усетят, да пипнат, да преживеят този момент. Разбира се, целият паметник е много контроверсен, много дискутиран, много с най-различни мнения, но за мен и за нашия екип е важно той да бъде съхранен като артефакт на времето. Паметникът на връх Бузлуджа е построен в чест на 90-та годишнина от създаването на БКП. Автор на мащабния монумент е архитект Георги Стоилов. След политическите промени в България от 10 ноември 1989 година, състоянието на монумента се влошава драстично във времето. И днес,
Част от него е разрушена. След направеното 3D заснемане стана ясно, че носещата конструкция на сградата не е нарушена. Това се дължи на изключително високото качество на вложените строителни материали и технологията при строителството. Идеята на проект Бузлуджа е монументът да не се възстановява напълно, а да се запази сегашното му състояние. Според мен и според екипа ни, сградата на този етап не трябва да бъде възстановявана в предишното си състояние. Ние смятаме, че тя е един документ за периода на социализма, но също така и един документ за периода на прехода. И този контраст на една помпозна, разкошна сграда и една разруха и руина от модерното време я прави още по-интересна, интригуваща и ценна. Защото нагледява именно как едно ценно място и постижение в архитектурата и в изкуството губи стойността си в рамките на дни, на месеци, а в време толкова дълго време. И този контраст е много интересен, за да се разбере нашето общество, за да се разбере начина на мислене, промяната в стойностите. И това е много силно и тази емоция и тази концепция според нас е много по-ценна от това да се възстанови предишния блясък. Като първа стъпка във възстановяването е стабилизирането на мозайките в паметника на връх Бузлуджа. 14 български и чуждестранни специалисти проучват спецификите на деструктивните процеси. Реконструкцията на съвременни мозайки в такъв мащаб се случва за първи път в България. Средствата в размер на 60 000 долара за тази дейност бяха отпуснати от фондация Гети по линия на програмата «Поддържане на модерността». В паметника Бузлуджа има 937 квадратни метра мозайка. Специалистите са събирали парченце по парченце от тези мозаични платна, за да могат да ги възстановят. Успели са да съберат 135 касетки с тях. Предстои мозаичните пана да бъдат сглобени. Работата е огромна, тъй като за изработването на паната във вътрешността на монумента, които отразяват българската история в ракурса на социалистическия реализъм, са били използвани близо 2 милиона тесера, квадратчета с размери 1 на 1 сантиметра и дебелина от 4 милиметра. Изработени са от различни материали, от естествени речни камъчета, от стъкло и полимери, което още повече затруднява тяхното възстановяване и напасване. Виждаме, че голяма част от тях са запазени, а в същото време се разпадат изключително бързо. Те са подкожушени, както може да се види тук, и зимата е пагубна. Веднъж падайки на земята, те са загубени. И целта на този проект е именно да закрепим съществуващото, което все още е на стената, за да не падне, за да може да бъде запазено и да изчака момента, в който ще има покрив. Работата по възстановяване на мозайките започва следващата седмица, когато се очаква България да пресигна специалисти от Гърция и Испания. В момента тук се изгражда временно защитно съоръжение, което основната му цел е да предпази мозайките от вода. То може да бъде премахнато, без да оставя никакви следи по конструкцията. През 2018 година паметникът на Бузлуджа бе обявен от Европа Ностра за един от 7-те най-застрашени обекта на културното наследство в Европа и бе специално посетен от международен екип от специалисти на организацията. През декември същата година екипът излезе със становище за незабавно планиране и прилагане на спешни мерки, които да спрат проникването на вода в сградата. Интересно е това място, наистина и си струва да бъде запазено, абстрахирайки се изцяло от оценката на историческите събития. Важно е да съберем и да залепим парченцата от нашата история и от културното си наследство. А сега ще погледнем на датата 9 септември с леко намигване и малко носталгия по златните автомобили на соца. Нашият репортер Николай Решинов избра точно този ден, за да ни разходи до Пещера. Не случайно. Там е един от новите музеи у нас на автомобилите на социализма. Волки, застави, жигули и какво ли още не. Влизаме!
Здравейте! Датата 9 септември 1944 година е оставила траен отпечатък в българската история. Времето е това, което ще съди за положителните и отрицателните страни на този период. Но в идните 5 десетилетия след 9 септември много са хората, които с носталгия си спомнят за начина на живот, за придобивките, които сме имали, разбира се, за автомобилите на социализма. Виждате неизменната част от гордостта на всеки социалистически мъж – колата Волга. Всъщност ние се намираме в старото кино на град Пещера, което, забележете, от 9 септември 2016 година е превърнато в музей. Бързам да ви покажа още една страхотна кола. Москвич от 60-те години, той е бил джакпот в националната лотария в българския спортен тотализатор. За блясъка на тази и други коли се грижи господин Динко Кушев, който заедно с неговия брат е създател на музея. Колекцията тук в Пещера е наистина впечатляваща. Господин Кушев, здравейте и честит рожден ден на вашия музей. Благодаря ви. Музей на социалистическите автомобили. Откъде е у вас като млад човек такава страст към колите на социализма? Аз съм живял в този строй близо 15 години. Също така обичах от дете да си играя с детски колички. И затова реших в един момент любовта ми към автомобилите да я превърна в реалност и направих тази колекция. И в същото време по този начин осъществих една моя мечта от дете. Как попадна този красавец, директно да го наречем така, при вас в музея? Джакпот от тотото. Голяма работа е бил този москвич при всички положения. Колата, както много други, се продаваха в сайтовете за продажби. Възрастен човек е бил спечелил тогава. Тези прекупвачите ми дадаха всички документи от колата и там се лече си, че тя е спечелена от тотото. Да направим една бърза разходка за зрителите на България в 60 минути. Ето тази кола на мен ми изглежда доста новичка. Застава, какво можем да кажем за нея? От коя година е? С какво впечатлява тя? Тази застава, тя е абсолютно запазена само на 45 000 км. За това сличи и самия найлон, който е на задната седалка. Когато я купихме, махнахме горната тапицерия, която собственика си я беше сложил и излезе отдолу найлона, който все още стои от производителя. Много се зарадвахме и затова го оставихме в колата, без да го пипаме и така се стои до ден днешен. Господин Кушев, вашия музей е истинска атракция. Много млади хора обаче идват тук, които така са се родили буквално в последните години на социализма. Какъв е техният отзвук от това, което виждат тук? Как така вашия музей се превърна в един от най-посещаваните в Пещера? Младите, които не са живяли в този строй, им е интересно, тъй като те не са виждали тези автомобили, по-голямата си част, а пък останалите, които са на над 40 години, те пък са ги малко ли много си ги спомнят и всеки един автомобил, всяка една вежда в музея, всяка една табелка им говори за тяхното детство и така те се връщат в една реалност, която е била тогава. Уважаеми зрители, аз видях сега един москвич от моето детство. Мои близки са имали такава кола и аз страшно много обичах да се возя в нея. Господин Кушев, елате да ми разкажете малко повече. Това всъщност е от последните издания на москвича за социалистическия период, нали така? Да, това е леко, москвич е леко. Този москвич е само на 10 000 км и е пещерски. Тук били са собствениците от град Пещера. Това е първият му номер, който е, с който е регистриран и така си е останал до ден днешен. Колата си върви, така че всичко е наред. Няма никакъв проблем. Много ви благодаря, господин Динко Кушев, основател на музея на социалистическите автомобили в град Пещера. Тук, уважаеми зрители, ако приемете нашата покана и дойдете на гости на музея, ще можете да видите много от нашия бит, освен автомобилите, играчките, велосипедите, домашните потреби, банкнотите, картите, какво ли още не, всичко свързано от онези запомнящи се времена от нашето детство. Разбира се, запазено място имат и емблематичните социалистически лозунги. Всички сме чували, че бакшишът е обида за теляка, но аз днес разбрах, че бира се полага само на членовете на профсъюза, така че ще остана малко разочарован, че няма да си тръгна с чаша бира. Това в кръга на шегата, това от нас обратно към Студио 6 и България в 60 минути.
Много любопитни и много интересни са тези места. Подобен музей има и във Варна, между другото. Ще се разходим някои ден и до там. Но с изненада установявам колко специфични физиономии и си припомням. Имаха колите от това време. Колко са красиви и аз лично като жена обичам да разглеждам от какво са направени. Защото от други материали се правеха преди колите и са се правили. А сега всичко е пластмаса. И честно да ви кажа, аз лично ги разграничавам една от друга по марки, само по емблемите отпред, защото всички изглеждат по еднакъв начин. Но толкова за колите. От Пещер към Русе. Калчо Петков наживо с преглед на печата. Но, едно но има. Става дума за вестниците от 9 и 10 септември 44-та, съхранени в архива на регионалната библиотека Любен Каравелов. Калчо, здравей! Здравей отново, Мариана, и от ретро автомобилите към ретро вестниците. Ще направим, както ви казах в началото, една ретроспекция през годините. Започваме с 8 септември 1944 година и, както ви казах, ще започнем с затвора. Защо? Защото вижте колко гъвкава е била властта и тогава. Още на 8 септември в Държавен вестник излиза наредба закон за амнистията, където по закона за амнистията се пускат всички лица, които са били арестувани за защита на държавата, по закона за защита на държавата, по закона за защита на нацията, по закона за еднократния данък върху имуществото. Тогава, разбира се, са излезли и много криминални, но тук сме с госпожа Силвия Василева от Русенската библиотека. Здравейте, вие ще ни разходите. На 8 септември пускаме всички. Те на 9 излизат по площадите, създават масовост. Някои от горите, други от планините, трети, както се казва, от землянките. Какво става на 9 септември? Естествено, настъпват политическите промени и на 9 септември държавният официоз публикува указ, в който правителството на Константин Муравиев, част от което е Атанас Буров, е заменено от правителството на Кимон Георгиев. Така че нищо ново под слънцето, на 9 септември 1944 година се е случило същото. Така, продължаваме напред, за да ви покажем, уважаеми зрители, легалният вестник Работническо дело. Както знаете, той е излизал нелегално, но на 18 септември с целия си блясък, предполагам с хартия помощ от Съветския съюз, се появява Работническо дело. И какво пише в него, госпожо Василева? Интересни материали има. Може да видите водещата статия, която е със снимка на другарят Антон Югов. Лексиката е типична за онова време, тежка, помпозна. И другарят Югов е носен на ръце, но това не пречи няколко години по-късно да бъде отстранен от Министерски съвет, а 72-а година да бъде отстранен и от редовете на партията. Но това е съдбата на много партийни лидери от онези години. Така, както виждаме, другарката Цола Драгойчева ни казва, че врагът е още в България, врагът е още на нашата граница и ние трябва да завишим своята бдителност. Къде отиваме сега? Тук са някакви големи райчи. Това е по повод 9 септември 54-та година. Виждате, 10 години по-късно, да. Телеграми правителствени от Маленков, Ворошилов, Молотов, Чжой, Ен Лай, Мао Цзедун. Тогава трябва да ви кажа, че лексиката е била така много кратка. Не е било нужно много думи. 5-6 думи оформят цяла телеграма. Така е, но това, на което искам да акцентирам, е заповедта на министъра на народната отбрана на Република България, в която се вижда, че по повод 10-та годишнина градовете Пловдив, София, Сталин, Русе, Бургас трябва да отбележат празника с топовни салюти. Кой е град Сталин, може да научите в библиотеката. Така, и както виждате, творците също не са били пощадени по време на празниците, които отбелязват годишнини от 9 септември. И вестник Отечествен фронт ни казва, че са удостоени със званието заслужил артист следните артисти. Не са малко лицата, които са получили заслужена награда, особено що се отнася до хората на изкуството. Но тук може да видите Мими Балканска. Ето го портрета й, както и Щилян Попов, актьор от Русенския народен театър, който е изиграл ролята на Гераците, емблематични роли за българския театър. Така, Мариана, аз не си спомням преди 89-та година дали се правеше преглед на печата по тогава единствената българска телевизия, но представи си само, ако трябваше в сутрешния блок да се прави преглед на печата, само сега ще ви покажа четвърт век по пътя на социализма. Идея си няма как този доклад на първия секретар на ЦК на БКП по случай 25-та годишна от победата на 9 септември е можел да бъде преразказан в няколко думи. Само вижте как
Сутрин човек може да го прочете на крак и с няколко думи да го разкаже. Аз лично няма да успея. Затова ние продължаваме нататък с още по-интересни теми. Какво е това? С песен за генералната линия. Много време. Е една изключително интересна творба. Можете да видите как е била отбелязана 25-та годишнина. Бихте ли прочели, просто на вас ви е малко по-близо, да се свети твоето име, да бъде твоята воля, велика, непобедима, комунистическа партия моя. Така, думите напомнят ли ви нещо? Да, думите ми напомнят една молитва, да се свети твоето име, да бъде твоята воля, както на небето, тъй на земята. Но комунистическия водач е казал, да бъде твоята воля, велика, непобедима, комунистическа партия моя. И тъй като нямаме време, аз ви казах, че ще започнем с затвора и ще свършим с затвора. Само тук да ви покажа последният вестник. Приготвили сме още много, но нямаме време. Отечествен Дунавски, Отечествен фронт. И какво са ни правили на 9 септември в Русе? На 9 септември, преди много години, са отбелязали както жените, физкултурниците и, забележете, съревнование в русенския затвор. Както виждате, няма прошка за никого. Всички, независимо затвор ли си бил, къде, всички празнуваме 9 септември с съревнования и отчитане, разбира се, на икономически и творчески победи. Мариана? Благодаря ти, Калчо. Слава Богу, времената на идолопоклонничеството, вярвам, са отминали безвъзвратно и няма да се върнат повече в нашия живот. А към теб наистина благодаря за изключително интересната разходка и с една библиотека и поздравления за твоята събеседничка, за това, че превърна разходката в библиотеката в едно приключение за нас. Сега се прехвърляме в района на Видин към античното селище Рациария, което в миналото е било столица на Римска провинция. Това място, което преди години се превърна в символ на иманярски опустошения, отново е терен на редовни археологически разкопки. Анжела Каменова разказва. На територията на антична Рациария сме някогашната столица на римската провинция Крайбрежна Дакия. От 8 години на място редовните археологически разкопки са подновени от екипа на доцент доктор Здравко Димитров. Първите открития тук са от 80-те години на миналия век от българо-италиански екип, но заради липсата на финансиране работата спира. И когато археолозите си тръгват, на тяхно място идват и маниарите с багери и трактори. Сега отново Рациария продължава да разкрива историята си. С доцент доктор Здравко Димитров сме в края на разкопките. Здравейте, докъде в миналото успяхте да стигнете? Тази година успяхме да постигнем доста добри резултати, тъй като за първи сезон започваме проучвания в големите терми на Рациария. Това са терми от така наречения римски императорски тип, подобно на разкритите добре известни терми в Одесос, в днешния град Варна. От много години искахме да започнем работа тук и този сезон вече се решихме, така че виждате и резултат, какви прекрасни архитектурни съоръжения се разкриват тук. Може да обясните какви са били тези помещения, това, което виждаме тук, какво ни разкрива? Ние сме удивени от факта, че още през 1976-та нашите колеги, българо-италиански екип, който тогава започва работа, е успял доста добре да определи нещата, без да е имало археологически проучвания, но разбира се, като си има предвид, че това е един огромен римски център, Рациария и столица на провинцията, продължение на 3 века, става ясно, че това е един от най-големите комплекси, 7-8 декар, т.е. голяма. Това, което ние започнахме да разкриваме, е част от вътрешния двор на комплекса и една от големите зали, в която трябва да са били банските помещения, вероятно фригидариум. Това е голям комплекс, за който се изисква и голямо финансиране и работа поне 2 месеца на сезон. Говорихме за миналото, а какво е бъдещето на Рециария? При всички положения по-добро от близкото минало, нали, за което говорите, тези иманярски разрушения. Това, което става след една голяма иманярска кампания, архитектурата и тези неща, които са трайни на терена, са важни за местното население, важни са за региона. Виждате за какви зидове, за каква запазеност става въпрос и едно пълно разкриване на този комплекс убедително ще докаже, че Рациария трябва да бъде проучена, то с много сериозни финанси, за да може след това обекта да бъде възстановен и да се превърне в туристически център. Още повече, че той се намира близо до видения на централния път, който е международен. С края на разкопките работата на учените приключва само на терен. Ще продължи в кабинетите. Това, което е намерено, тепърва ще се проучва и описва. Рациария има още много от миналото си, което да покаже. Надеждата е, че скоро ще могат да го видят и туристите. Била съм на разкопките на Перперикон,
когато те приключваха вече, и трябва да ви кажа, че има нещо наистина много вълнуващо в това, да се докоснеш до камъните, които са преживяли и ще продължат да живеят толкова много поколения хора и толкова много различни степени на човешко развитие. Оттам сега отиваме към Стария Пловдив и националните есенни изложби. Форум с над 50 годишна традиция е това, тази година под мотото «Места до поискване». Картини на водещи автори са подредени в три къщи в Стария град. Представям си го много очарователно. Куратор е професор Галира Лардева, Владислав Савов ни води. Здравейте от Стария Пловдив, където от първия до последния ден на септември могат да се разгледат националните есенни изложби. Събитие класика, свързано с установяването на Стария Пловдив като артистичната сърцевина на града. Началото е свързано с художниците новатори от 60-те години и техния застъпник, тогавашния кмет на Стария град Атанас Кръстев, така известния Начо културата. Именно в неговата къща се открива през 1967 година изложба на Георги Божилов Слона. Това е символичното начало на есенните изложби. През 1970 се установява традицията, водеща и до днес за форума, а именно да представя поредица от самостоятелни изложби. От 2013 година артистичният директор, изкуствоведът Галина Лардева, подготвя изцяло изложбите. Здравейте, професор Лардева. Тази година надсловът е «Места до поискване». Какво определи този надслов? Здравейте. Както всяка година се опитвам надслова на есените изложби да е просто една провокация, в никакъв случай да не е някаква ограничаваща или рамкираща тема. Проблемният фокус, който обозначава това заглавие, има за цел да разработва тези транзиторни пространства, места, емоционални и топоси, които ни формират. Ние всъщност бихме могли да се разглеждаме като една съвкупност от местата, където сме били. И в този смисъл считам, че авторите, които участват в тази годишното издание, са най-целенасочени в тази посока на мислене, в творчеството си, разбира се. Пример за тази целенасоченост е изложбата, сред която сме, тя е на Антон Терзиев. Точно така. Антон Терзиев е един много интересен автор, доста вече известно име, с интересна и разнообразна биография като артист. Той е и човек и на словото. Единият цикъл е «Тихи бунтове». Детството като един особен момент в живота на всеки човек и детството, в което се формират всички тези нагласи и към света, и към вътрешното, така, емоционалната нагласа към нещата. Отново детството, но в друг аспект и с друг поглед е в изложбата на Албена Петкова сред младите участници. Заедно с нея ще видим и доайенът сред участниците тази година, Павел Койчев. Това са моменти от живота на хората около мен, които по някакъв начин се преживявам, докато ги рисувам и намирам интересни неща в тях и смисъл, който е отвъд самата случка. Тази серия от батути, това е един много голям батут, който е в детската градина на синът ми, и интересното е как е разположен на фона на дървета и природа, а той самият е ограден с мрежа и децата вътре имат една доста ограничена свобода, т.е. могат да правят каквото искат и да се мятат, да скачат, но мрежата по някакъв начин въздейства като разделение между този свят и нашия. Идеята е трите основни движения на човешкото тяло – легнало, седнало и право. Това са основните ни движения и това реших да направя по няколко неща като цикли от трите движения, но не съм имал предвид, че ще бъде в конкретно пространство. Просто си ги бях решил като чисто пластична задача. И с това неочаквано обаждане от госпожа Лардева някак си добре се получи. Между тези три състояния са вече неизброимо количество движения. Неизброимо.
Различни визуални жанрове са включени в националните есенни изложби. Друг представител на младото поколение е графикът Иван Матеев. Какво е характерно за неговите изключителни пана? Той направи един цикъл графични листове, които са голямо форматни неща, гравюра на дърво, ксилография, техника, която има големи, дълги традиции в историята на изкуството, но той го разработва по един изключително съвременен и експресивен начин. Човека в собственото си вътрешно, тясно и така наситено с емоция пространство. Деветима автори участват в националните есенни изложби с надслов «Места до поискване». Както разбрахте, от първия до последния ден на септември могат да бъдат разгледани в три знакови къщи в Стария Пловдив: Балабановата къща, къща Хиндлиян и къща Мексиканско изкуство. Да, изкуство. Хубаво е човек да поема красота с очите си, независимо колко си навътре и колко разбираш и дали изобщо разбираш от изкуство. Хубаво е, защото изкуственото е най-добрият начин човек да изрази себе си. Това, разбира се, са изключителни таланти, но дори да нямате такъв талант, творете. Творете за себе си. Сега се пренасяме на романтично място, на около 2 км от центъра на Варна. В южна посока. Оттам човек може да се наслади на една от най-необятните и красиви гледки към града. Това е панорамната площадка Галата, а репортерът ни Даниела Цекова ще ни разходи. Намираме се на едно от най-красивите места във Варна, панорамната площадка към квартал Галата. От тук се разкрива една невероятна гледка към целия град, вижда се Варненския залив, вижда се морето, виждат се дори и вълничките, обаче това става отблизо, когато погледнем през ето този далекоглед. Сега ще погледна още какво се вижда тук. Както ви казах, вижда се залива, вижда се фара. Задължително се разпознава една много интересна сграда, хиперболичния параболит или още Дворец на културата и спорта. Много интересно наистина е тук. Няма да забравя и да ви кажа и за парапета на влюбените. Ето тук има десетки катинарчета, в които са запечатали любовта си много влюбени двойки. Тази традиция идва от 80-те години на миналия век във Флоренция. Подобно място има в Москва на Лужковия мост, както и в града на любовта Париж. Сега ние ще запечатаме ето в това катинарче успеха за новото ни предаване. Като пожелаваме попътен вятър. Ето, заключваме го с пожелания за успех. Разбира се, на това място сме. Ще си направим и селфи, тъй като това е чудесно място за селфита. Ето, виждам зад гърба си целия Варненски залив. Това е нашето селфи. Сега ви оставим, колеги, с вашето селфи в София. Ми да го видим това селфи и ще го видите и вие, разбира се, на нашата Facebook страница. Ако отидете там, така че препоръчвам и да го направите. Благодаря на Даниела за разходката из Галата. Успяхме да се пренесем на брега. Дори чувахме морския бриз, ако забелязахте и усетихте. Такива бяха историите около нас и такива бяха днешните 60 минути из България. Бъдете с нас и утре. Хубава вечер от мен и екипа ни.